Хипопотамът изглежда като спокойно и дори смешно животно, което обича да стои във водата. Но истината е, че това е едно от най-опасните създания в Африка. Въпреки че е тревопасен, хипопотамът е изключително агресивен и териториален. Неговата сила, скорост и огромна уста го правят истински гигант, който може да убие дори големи хищници. Днес ще разбереш 10 невероятни факта за хипопотама, които ще променят начина, по който го виждаш. Остани до края, защото последният факт е един от най-шокиращите в животинския свят. Факт номер 1. Хипопотамът е едно от най-опасните животни в Африка. Много хора мислят, че най-опасните животни в Африка са лъвовете и крокодилите, но хипопотамът често е причина за повече човешки жертви от много хищници. Причината е, че той е изключително териториален и атакува всичко, което смята за заплаха. Особено опасни са срещите с хипопотам във вода, когато хората се приближат с лодка. Той може да се появи внезапно и да атакува без предупреждение. Затова местните хора го уважават и се страхуват от него повече, отколкото от лъв. Факт номер 2. Въпреки че е тревопасен, е изключително агресивен. Хипопотамът се храни предимно с трева и растения, което го прави тревопасно животно. Но това не означава, че е миролюбив. Той защитава територията си яростно и може да нападне дори без причина. Често се бие с други хипопотами, като използва огромните си зъби като оръжие. Тези битки понякога завършват с сериозни наранявания или смърт. Това доказва, че не само хищниците могат да бъдат смъртоносни. Факт номер 3. Устата му е като оръжие. Хипопотамът има една от най-големите усти в животинския свят. Той може да я отваря почти на 180 градуса, което изглежда невероятно. Неговите кучешки зъби могат да достигнат дължина над 40-50 см. Тези зъби не се използват за ядене на месо, а за защита и битки. Една захапка може да смачка кости и да причини смъртоносни рани. Дори крокодилите понякога избягват да се изправят срещу възрастен хипопотам. Факт номер 4. Хипопотамът е огромен, но може да се движи бързо. Възрастен хипопотам може да тежи между 1,5 и 3 тона. Въпреки този огромен размер, той е изненадващо подвижен. На сушата може да достигне скорост около 30 км в час. Това е почти колкото бягащ човек, но разликата е, че хипопотамът тежи хиляди килограми. Ако започне да преследва човек, почти няма шанс да избяга. Това го прави един от най-опасните гиганти на планетата. Факт номер 5. Прекарва почти целия ден във водата. Хипопотамите обичат водата и прекарват голяма част от деня потопени в реки и езера. Причината е, че кожата им е много чувствителна и лесно изсъхва на силно слънце. Водата им помага да се охлаждат и да предпазват тялото си от прегряване. Те могат да останат под водата около 5 минути без да дишат. Когато се издигат, те поемат въздух и потъват отново, често без дори да се събудят напълно. Това ги прави истински майстори на водния живот. Факт номер 6. Те не плуват като повечето животни. Интересното е, че хипопотамите всъщност не плуват по класически начин. Поради огромното си тегло те не могат да се задържат лесно на повърхността. Вместо това те се движат по дъното на реката или езерото. Те буквално тичат под водата и се изтласкват нагоре, когато им трябва въздух. Това ги прави много трудни за забелязване, когато са близо до лодки. И именно така често изненадват хора и животни. Факт номер 7. Червената пот не е кръв. Хипопотамите имат странна особеност. Кожата им отделя червеникава течност. Много хора мислят, че това е кръв или пот, но всъщност е специален защитен секрет. Той действа като естествен слънцезащитен крем и предпазва кожата им от изгаряне. Освен това има антибактериални свойства и намалява риска от инфекции. Това е една от причините хипопотамите да оцеляват във вода пълна с микроби. Природата буквално им е дала собствена защита срещу слънцето. Факт номер 8. Хипопотамите са социални и живеят в групи. Хипопотамите често живеят в групи, които могат да се включат от 10 до 30 животни. Тези групи обикновено се водят от доминиращ мъжки, който контролира територията. Групата има женски и малки, които прекарват деня във водата заедно. Въпреки това вътрешните конфликти са чести, защото мъжките постоянно се борят за власт. Когато се ядосат, те могат да издават силни ревове, които се чуват на километри. Тези звуци са предупреждения за врагове и конкуренти.
Факт номер 9. Майките са изключително защитни към малките. Малките хипопотами се раждат във вода или близо до вода, за да бъдат защитени. Майката е много грижовна, но изключително опасна, ако някой се приближи. Тя може да атакува крокодили, хищници и дори други хипопотами, ако смята, че малкото е в риск. Малките могат да плуват още от раждането си и често се крият под майката. Интересното е, че те дори могат да сучат под водата. Това е едно от най-невероятните поведения при бозайниците. Факт номер 10. Хипопотамът може да се изправи срещу лъвове и крокодили. Хипопотамът е толкова силен, че дори големите хищници рядко го нападат. Лъвовете могат да атакуват млад или слаб хипопотам, но това е много рисковано. Крокодилите също избягват директна битка с възрастен хипопотам. Един удар или захапка от неговата огромна уста може да убие хищник на място. Затова хипопотамът е като танк на Африка. Бавен на вид, но изключително опасен. И може би най-шокиращото е, че животното, което изглежда най-спокойно, всъщност е едно от най-смъртоносните. Хипопотамът е истинска природна загадка. Тревопасен гигант с характер на хищник. Той е едновременно социален и агресивен, спокоен на вид, но опасен в реалността. И колкото повече научаваме за него, толкова повече разбираме колко подвеждаща може да бъде природата. Ако видеото ти е харесало, остави лайк и се абонирай за още невероятни животински факти. Напиши в коментарите, страх ли те от хипопотами? До следващото видео.